Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България On Air. Може да ни слушате и на частотите на радио България On Air в цялата страна. Като начало предлагам да видите кои са темите, които ще коментираме тази вечер. Днес в директно ще видите политика и съдебна реформа, битката по висшите етажи на прокуратурата, говори Андрей Янкулов от Антикорупционния фонд. И още, как да превърнем колективната безотговорност в колективна отговорност? Трудно ли е в тези времена човек да стане дарител? В студиото Евтим Евтимов от 1% промяна. Динамична седмица отново и в съдебната власт. Прокуратурата прави проверка по два сигнала за престъпления срещу републиката, свързани с партийния запис на Продължаваме промяната, който беше изнесен преди дни. От друга страна пък, пореден доклад ни казва, че няма осъдени за корупция по висшите етажи на властта. Проблем, за който нееднократно България получаваше остри доклади. За всичко това тази вечер говорим с Андрей Янкулов от Антикорупционния фонд. Здравейте и добре дошъл, господин Янкулов. Позволете ми вместо с доклада, който Антикорупционния фонд изнесе днес и в който има отново тревожни констатации, да започнем с злободневните теми на деня, като бивш прокурор, как ви се струват тези сигнали, по които прокуратурата работи за престъпление срещу републиката, тръгнали след записа на партийна сбирка на Продължаваме промяната? Има една кампанийна активност, която наблюдаваме, което не е за първи път. В общи линии нормално състояние на нещата, особено при създадената сложна политическа ситуация и остро противопоставено обществено-политическо. Аз поне от това, което се изнесе като информация за записите, не съм ги слушал 5 часа записи, но това, което се изнесе като някакъв синтез от медиите, не видях нещо, което може да евентуално да съставлява престъпление против републиката, обаче все пак, когато има сигнали, и които са подадени до прокуратурата, тя би трябвало да ги отработи по някакъв начин и да излезе с заключение. Има ли данни за престъпление, няма ли, и съответно оттам насетне да си вземе окончателното решение по тези сигнали. Така както и поредицата от сигнали в последните седмици за общинско жилище, свързано с Мария Габриел, за това, че с правителствени самолети са изнасени държавни пари и още и още. Някак си подредили се много набързо в последните дни? Ами те са подредили набързо, обаче ако ви прави впечатление, голяма част от тези така наречени сигнали сега са случки от доста назад във времето. И по тях особено развитие до момента не е имало. Тук трябва да прибавим и сега пак историята с чекмеджетата беше възобновена, а Барселона Гейт. Неща, които са от вече 2-3 години. Не е имало до сега окончателно изясняване на тези казуси, което е за мен е странно, при положение, че каквато и фактическа и правна сложност да имат тези казуси, за 3 години все трябва да приключи едно разследване, ако то е активно водено и с целта да бъде приключено. Но очевидно попадаме в хипотезата на държането на едни дела някъде, на едни производства, които се активират в подходящия момент, като се цели някакъв резултат, който очевидно е извън процесуален. Всъщност това беше една от стрелите навърха в прокуратурата, в разговорите, които вървят сега. Има или няма дела, които стоят на трупчета, какъвто е популярния израз, и всъщност могат ли те да бъдат използвани за подходящо, не само политическо оръжие, в подходящ момент? Както виждаме, очевидно такива дела има. Сега, ние това от гражданския сектор сме го твърдели в продължение на години. Сега същото се казва от виш ръководител в прокуратурата, какъвто е заместник главния прокурор Борислав Сараф. Значи, след като той потвърждава за наличието на такива практики, би трябвало към това негово изявление да се подходи много сериозно и да не бъде оставено да премине така в общественото пространство, както, например, преминават воплите на неправителствени организации като нашата по същите въпроси. Но също така прави ли впечатление, че някак тази активност покрай темата има или няма дела на трупчета, покрай това
активни граждани и организации подават сигнали в прокуратурата, тя пък разследва сигнали за престъпления срещу републиката, някак си се прокрадва и политически нюанс. То винаги по такива дела, които са били с висок обществен интерес, в които са замесени високи икономически, политически интереси, винаги такъв нюанс е прокрадвал. Това не е нещо ново, което наблюдаваме сега. Просто това, което виждаме в момента е една прекомерна конюнктурност на тези събития и кампанийност, която се развива. Не, че и преди не е имало такива периоди, не, че и преди не сме виждали катарзис и проглеждане на прокуратурата спрямо определени лица, които преди това не е виждала. Ако си спомняте, например, така имаше едни кампанийни производства, които започнаха срещу Цветан Цветанов много години назад. След това пак така кампанийни производства започнаха срещу бившите министри от реформаторския блок, когато правителството подаде оставка. И с такива неща ние сме виждали много през годините. Важното е да си дадем сметка какво трябва да се случи, за да престане това нещо, защото очевидно то не обслужва някакви легитимни законови цели. Това е същественият въпрос, на който трябва да се отговори. Добре, но ако казвате всичко това, то тогава и предлагате да върнем времето назад, да си спомним и акцията в президентството, която завърши с протести, която завърши с показани умрук и накрая, на финала на всичко това, прокуратурата не намери достатъчно доказателства, за да продължи разследването и да го довърши в съда. Ами, там всъщност влизането в президентството беше в хода на две наказателни производства срещу двама от президентските съветници. Едното вече е прекратено, другото беше в специализираната прокуратура срещу президентския съветник Пламен Узунов. То вече е прекратено. Другото срещу Илия Милушев, мисля, че се казваше. Точно така, вървеше във военната. Вървеше във военната прокуратура. Там информация за хода му няма към момента, но очевидно стои още някъде на етапа на разследване или е прекратено без това да се обяви публично и без да се разбере. Но и тогава и сега сме свидетели отново на вадене на извадки от чатове, отново записи. Това ли е нещото, с което част от разследващите, не искам да генерализирам, част от държавата може да контролира някои процеси? Ами, вие виждате как се вадат тези записи, чатове, снимки и така нататък. Те, пак се връщам на това, че повече от очевидно те не обслужват някаква процесуална цел. Още повече едни записи, например, които не е ясно кой как е правил, дали още са по установения ред, те не могат и да бъдат годно доказателство в един наказателен процес. Всичко това се вади с цел публично дискредитиране на определени личности в определен момент. Когато това е било необходимо, в хода на една такава кампанийно спрямо дадените лица, вадат се нещата. След време забравят се, никой вече не ги коментира то колко време могат да стоят едни такива неща в публичното пространство. Непрекъснато излизат нови и нови казуси, които да бъдат коментирани, забравят се тези случаи и ние се връщаме така си, върви един и същи процес, който обаче, нали, ни води до едни и същи резултати. Част от които залягат и в доклада на Антикорупционния фонд, който днес излезе за 2022, отново с твърдението, че виновни и осъдени по висшите етажи на държавата за корупционни престъпления и миналата година няма, въпреки че доскоро имахме и специализирано правосъдие. Имаме за миналата година една осъдителна присъда на лице от така по-високите етажи на властта, но в никакъв случай не от най-високите. Става въпрос за бившия кмет на столичния район Младост Десислава Иванчева. Това е и първото и единствено ефективно наказание лишаване от свобода по казусите, които ние следим. Но трябва да се каже тук, че това производство още от самото му начало беше изпъстрено с много противоречия. Бруталната наказателна репресия при арестуването на Десислава Иванчева. След това съмнения за процесуални нарушения. Накрая отвод на върховни съдии, вече пред третата инстанция и така нататък. Иначе като цяло съотношението между осъдителни и оправдателни присъди за
по делата за корупция по високите етажи на властта, е много негативно за българската прокуратура, защото от изследваните от нас казуси, а те са наистина спрямо най-висшите държавни служители, то е 4 осъдителни към 15 оправдателни присъди влезли в сила. Вашето обяснение какво е? Ако трябва да го погледнете през призмата на човек в гражданския сектор и да го погледнете през погледа на юрист. Недостатъчно добре обучени разследващи. Лоша нормативна процесуална уредба, която не позволява много способи за разследване трома в процес. Или нещо друго пречи всъщност да нямаме такива осъдителни присъди за корупция по високите етажи, които, например, се хвали Румъния. Когато изследваме причините за оправдателните присъди, ще видим, че огромното мнозинство от тези 15 крайни влезли в сила актове, 13 от тях са с мотив за оправдаване на съответните лица, че повдигнатите им обвинения са неставомерни. Тоест, това, за което е било повдигнато обвинението, не представлява никакво престъпление. Няма престъпление, има обвинение, но няма престъпление. Това показва, че тези дела се водят, отново се връщаме. Ние тук се въртим в един омагьосан кръг. Тези дела се водят срещу определени лица избирателно. Те са кампанийно посочени, идентифицирани някакви там хора, срещу които да се повдигнат някакви обвинения и да се водят някакви производства срещу тях. Но в крайна сметка престъпление там няма, за да ги оправдава, че няма никакво престъпление. А на заден фон на всичкото това е същинската властова корупция, която въобще не бива преследвана. Това е най-големия проблем. Не, че ние нямаме и проблеми, свързани с, примерно, формализма на наказателния процес. Това е нещо безспорно, което аз много пъти съм коментирал. Имаме и такива проблеми. Имаме и проблема, който е с устарялата материално-правна уредба на някои от корупционните състави в наказателния кодекс, която наистина затруднява адекватното им наказателно преследване. Това също го има. Но когато трябва да идентифицираме основната причина, основната причина е това. Основната причина е нежелание, така казваме ние, широко затворени очи, така озаглавен нашия таз годишен доклад, нежелание на институциите да се занимават със същинската властова корупция, вадене на преден план на някакви хора, обвиняването им в някакви неща, които накрая съда казва, че те не съставляват това никакви престъпления. Това означава ли, че струва ми се, че и такова изречение видях в доклада, виждаме само върха на айсберга, без да знаем отдолу какво стои. Да, точно така. И виждаме само върха, и то този връх, който всъщност ни представят антикорупционните органи в лицето на прокуратурата, най-вече когато се касае за наказателното преследване на корупция. Това, което тя е избрала да извади и да даде. Защото, както също много пъти сме коментирали и с вас в това студио, прокуратурата има пълен монопол върху наказателното обвинение, така както са ситуирани нещата в наказателното правосъдие в България. Само тя може да реши дали да води едно наказателно производство, колко време да го води, при какви доказателства да повдигне обвинение, какво точно обвинение да повдигне. Сега, между другото, това малко ще се разчупи с приетите промени, да може да се обжалва пред съд отказа на прокурора да образува наказателно производство. Да, обаче, сега като говорите за законодателство, спомнете се, че и в предишния парламент темата за антикорупционното законодателство беше сложена на дневен ред с една идея антикорупционната комисия да бъде разделена, да има по-големи правомощия. Сега, хубаво или лошо, коментираше се тия инспектори да носят оръжие, да не носят това страни от дебата, но отдалеч ли сме от реформа и на антикорупционното законодателство? Сега, ние може да се окажем и много близо. Всичко зависи от ситуирането на някакво политическо мнозинство, ако то може да избере правителство. Има набор от законопроекти, които са готови. Те трябва да минат през парламент и да бъдат гласувани. Тоест, може да се окажем и много близо до такава реформа, а можем да се окажем и много далеч. Ако, например, не може да бъде сформирано правителство и отново се тръгне към предсрочни избори. Но аз бих така апелирал към народните представители по-внимателно да пипат при решението какви точно промени да приемат от тези проектозакони, специално касаещи антикорупционната комисия, защото ние видяхме и със специализираното правосъдие, то беше закрито 2022 година при никакви резултати, постигнати от него.
антикорупционната комисия също не може да се похвали с кой знае какви резултати в нейната дейност, да не казваме, че и там са никакви. Преди да се пристъпи към реформа на тази комисия, според мен трябва да се направи един много сериозен одит на това какво е вършила тази комисия през годините. Защото тя беше превърната в един мастодонт, нали, събрани там всякакви правомощия, отделни комисии събрани в едно. Какво е вършила тя? Какви резултати е постигнала? Въобще, има ли смисъл от съществуването на един такъв орган от гледна точка някаква целесъобразност? Не само там да се дават едни заплати и да върват едни производства пред съда за отнемане, например, на противозаконно отнето имущество и придобито имущество и накрая нищо да не следва от това. Защото ние и това установяваме в нашия доклад, че на практика резултати от дейността на комисията има почти нулеви по тази категория. Да. Ами, въпрос на решение на депутатите, дали ще минат и към антикорупционното законодателство, толкова доколкото и за него ще трябва някакво политическо обединение. Благодаря ви за това участие. Връщаме се в студиото само след минути. Сега реклами. Как да превърнем колективната безотговорност в колективна отговорност? Трудно ли е в тези времена човек да стане дарител? В студиото Евтим Евтимов от 1% промяна.